Здравейте! Сега ще ти покажа и смайваш фокус карти. Така, тук имаме една кутийка на Bicycle сини, отваряме я. Кутийката няма да ни трябва, ще вземем само кастето от нея. Ще го размешам. Беше му хубаво, както виждате. Така, сега ще ти покажа, че кастето не е нагласено, в смисъл всичко си му е наред, обикновено е, както виждате. Сега ще трябва да изтеглим някаква карта. Коя изтеглим? Примерно ето тази. Ще кажа някъде стоп. Стоп. Тук ще сложим вашата карта. Вижте си я. Тя се вижда на камерата. И така, слагаме вашата карта тук. После другите карти върху нея. Сега ще цепа няколко пъти. Ще прецепим тестето и не се знае къде е вашата карта. Сега ще ни трябва някакво число от 10 до 20, но ако аз го кажа, ще кажете, че фокуса е нагласен или нещо такова, с това ще използвам тези две зарчета. Падна се 8. Тя се пак да се вижда на камерата. Спадна 9. 9 и 8, 17. Показвам и пак, че тестето си е напълно обикновено. Нищо специално няма в него. 17 спадна. Сега ще цепа картите ето по този начин. Хвърлям няколко карти на масата. Все пак ще ги преброим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Точно 17 карти. А 17-та карта е вашата. Тя се ви е харесал фокус. Чао!